1 януари започва добре. Welcome to Cadbury World. Стоп! Спечелихме още шоколад. Чакай да кой си ти за шоколада ли дойде? Да. Шоколадовата жабка ли дойде? Фредо! Черпи един шоколад от твоите. Няма ли да черпиш? Значи? Много е тъмно, тук не се вижда нищо. Ние веднага влизаме в джунглата, така ли? Емили. Да. Както експо. Окей. И какво слагаме още? Мога да го намериш. So that all of the beans and sticky pulp can be scooped out. This is done by passing the with breaker off. The shell dried in a flow of hot air. Нека да видим как се прави шоколада. И не само ще видим как се прави шоколада, но и ще го опитаме. Аз избрах шоколад с орео топинг. Джели. Маршмелоу. На мен някакъв микс ми взеха. Това ще видим какво е. I need to cool this down, and I'm going to do that by spreading it and scooping it. И свири нещо, горила. Горила. Ай! Спечелихме още шоколад. Не го поръчвай този мишок. Да. За какво ти е този? Ти имаш много играчки. Не. Диди, верно ли ядеш лед в това време? Ей, сега като се приберем, ще играе лопатата. По дупетата, бум-бум. Който не слуша. Да, ти малко слаши. Стига си яла туалет, слаши. Стоп. Ей. I want Froggy. Какво си ти? Froggy. Тази шоколадова елха прилича на нещо друго. Фредо, от машината си взе... Я да го видя, я да ви по-близко. Верно ли това си взе? Стайко, ти имаш ли снимка с зайчето? Да. Набързо 3-минутно 4D филмче. Хареса ли ти? Ти малко се оплаши, сигурно. Да. Отиваме да рисуваме с чоколад? Да. Let's go! Аз ще нарисувам. Чакай да видя кой си ти. Емили. И ето как бърка шоколада. Нарисуват сега, Диди. Да си напишем имената.
внимание да не мажем якинцата. 100%. Ей, Диана! Еми, луето къде е? Емили и Диана! Събирай, Дини. От другата страна. Браво, Еми. Еми, ще играеш ли, мамо, с нас? Не се сърди, човече. Що?